В театъра съм. Добре, слизам. Значи, ако погледнем нещата в дълбочина, не можем да кажем, че този театър ще бъде така, както беше, да кажем, по времето, когато е бил Сълза и смях, когато се е създавала трупата на Народния театър. Не можем да кажем, че ще бъде и така, както го направи професор Филип Филипов, нов драматичен театър Сълза и смях. Знаеш много добре, че в 1996 година той вече беше преобразуван в открита сцена. Така или иначе ние заварваме тая ситуация и трябва да бъдем в синхрон с времето. Театър има един основен закон. Днес и сега. Така че ние не сме в състояние отново да върнем трупа, която да бъде работеща в този театър. Ние така или иначе ще останем открита сцена. Държавата ни отреди с този акт, че ние няма да бъдем открита сцена, както другите открити сцени, тъй като тези открити сцени имат определен бюджет. Нямат художествено-творчески състав, но има бюджет, където бюджет е за технически служби, осветление, звук, администрация и така нататък. В момента нашия театър няма такъв бюджет. Той е на абсолютно собствена стопанска сметка и пълна самоиздръжка. Даже нямаме идея се вика помощ от нашата община. Тук да не даде едно парко място, за да може да се разтоварва декора, скачва на сцената и след това да се махва от сцената. Тоест ние можем да получаваме заплати само при положение, че театър е пълен. Нямаме собствена трупа. Мислим да създадем такава трупа, както я наречем корпус за бързо реагиране. В смисъл, ако има свободна дата през месеца, която е останала, тази дата да бъде запълнена с наша продукция. И в момента имаме две заглавия. Това е Великия инквизитор и Перфектно престъпление или представление. Даже сега в момента, т.е. вече спрях да го работя, защото шефа ми каза, че трябва да правя осветлението и сега занимавам с осветление. Ето тук даже прожекторите разбудени, да се почистят, да се направят, за да могат да се монтират. Прекъснах работа по материала, но така или иначе предполагам, че с забавяне месец-два ще излезе един спектакъл под работното заглавие Вавилон. И може би в този спектакъл ще кажа всичко ново, което сега в момента ми се случва, ще го вкарам и него вътре, за да видим в каква страна живее.
Аз в едно интервю бях казал, че Павел Васев е един човек, който така обича миналото, че всичко това го прави от така, че Народният театър е излязъл от тази сцена, се е родил на тази сцена и се е създал на тази сцена. И даже казах, че той затваря кръга. Отново залата е връща на читалището, което е създала. Но всъщност съм сбъркал. Всичко това е било един театър, който е за притъпяване на енергията. Хубаво, че поне нотариалната покана и това пристигна в време на ваканцията, че поне имаме възможност да си го създадем театър. Но със създаването на това, ние купихме столови. Аз имах от театър движение, което още пазя осветлението, звука на театър движение и в момента ги подарявам на Сълза и Смяна, за да може да работи. Тук нататък ние обещаваме, че на 15 септември ние отново ще отвориме този театър, независимо какво е името. Името, предполагам, че ще бъде театър открита сцена.